Общинските съветници от местния парламент се събраха на извънредно заседание днес. Две точки присъстваха в дневния ред на сесията – избор на управител на специализирана болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания и на прокурист на лечебното заведение. Постъпили са две предложения, двете са изпратени своевременно преди обявяване на заседанието. Едното е за избор на временно управител на болницата. Вносител е Йордан Николов, заместник кмета на община Стара Загора. Второто е избор на прокурист. Само един общински съветник взе думата в залата. Фигурата на прокуриста, съгласно член 21 от Търговския закон, касае управлението на търговско предприятие. По принцип не се възпротивявам на така направения избор, но какви са качествата на настоящия кандидат, ако мога така да се изразя? Защото условията касаят управлението на едно търговско предприятие. Нека напомня на колегите, че изборът на това, на такава фигура, не е избор на управител, а избор на прокурист. Избираме временен управител, уточни председателят на Общинския съвет. Обикновено управителят, временно избран, в последствие става и прокурист. Опита ми е показал, че в 99% от случаите това става така. Доктор Валерия Иванова ще изпълнява длъжността управител, решиха съветниците. Повече от 10 години тя е била завеждащ лекар на инфекциозното отделение. Прокурист на лечебното заведение ще бъде доктор Стоянка Танева. Тя е началник на клиничната лаборатория. Изборът на временен управител и прокурист на болницата се налага след като в началото на октомври досегашният управител доктор Любомир Любенов почина след кратко боледуване.